някои от тях също реагираха на момента. След това ми хрумна да включа и художници със свои неща тук като илюстрации. Звъннах и на художника, открих им координатите тук, към Милко Матеев може да каже как точно с него се свърза. Трудно откривае, да. Автора на корицата е Милко Бошков, един от най-добрите ни в момента художници. Него също много трудно го открих. Той живее в някакво селце там, Търновско село Градина. Много трудно. Направо с страхотни връзки до инспектората на Министерство на културата се обаждах да го издират. И съвсем случайно, чрез друг един човек, го открих.